Като Трифон Иванов. Целе стопън Капанчистанов. Това е всичко, че... на милиметри от смъртта. На едно? Да. Кога по-точно? Ако му пикаксне 600 евро на лайв, брат, обаче не се опитай, защото той е невъзможно да убиеш мен с кирка. Аз съм unkirkable. Дай, скочи. Скочи. Няма да те излагам. Не бе, ти ако искаш, реално може да се... Къде си тръгна, бе? Къде се надъхваш, бе? Къде се тръгваш? Къде си тръгна, обясни ми? Къде се надъхваш, а? Чакай, че млъкна музиката, The Musics. Даже ма нарадно не се надъхвай, брат, ти не си ми стрелнал. Аз изобщо не очаквах да се падна с тебе, човек. Брат, имаше една много яка песен в този микс, само че не знам къде точно. Давай Лекс 10, аре. Той ме убие, бот Саша, какво говореше? Наркотик, нали го пише в чата, кой го е убил? Наро? Не. Каква помпа имаш, митих помпата? Брат, не бе, ти нормален ли си играя с пас, какво ти е? Той е аз. Да, уей, с пас се каши две тук, нишко. Нено! Ооо, талисманче ще видя после, брат. Да, като ти взе кириките ви, брат, какво ще видя? Оп, Нено. Щом се от тебе, радвам се. Нено. Охо, дака! Колко пинг си, бе, човек? Брат, колко пинг, просто съм много мейкър. Разбираш ли? Добре, Ладо. Много ги правя да хъркат, да мъркат, да пъркат. Влизам в бокса. Оу, не, излез. Оу, Нено! А, как си жив, бе? Да. Наблизо. Подкарал съм всички контент креатори. Ако разберат, че играят с теб, те няма да приятват. О, не, няма шанс. То проблема е, че ти с мен са пробва, ама ти взе гаврите, тъй че всички контент креатори без мен може да направиш клип. Къде си е Woodgadins? Бокснат си. Оу, yes, baby! Наблизо. Чакай, че бутък микрофона е луд. Талисманче, спокой, Уилям, братовчет. Имаш шупи, човек, мисля си, че музика надбяма. Че една секунда. Това са големи бутък, брат. Ужас, брат, ужас. Добре, давай, последен правим, последен. Айде. Ако те пикак снадваш му. Да бе, ама то няма как да стане това нещо. Зарежда! Оу, не хитвам. Ужас, само е яд. Дака, давай още, че взимаш габрите, брат, давай. Ще играем ли, мой брат? Фулпис. Лефъм, фулпис. Гайс, това е готсъм, който търсех. Не денам пикек също като самавка. Дака, лефъм, брат, аре жив и здрав. Ще се чуем, Улия. Мерси, брат, аре, луд. Чао. Аре. Гайс, това ще готвим.